Кожата ти под ногата, жаждата мирисува. Всяко покосване, огън, който се разлива. Като божествена комедия, плътска и свята. В прегръдката ти душата ми се разтапя, без да се страхува. Мислите ти вълни, които ме заливат. В безкрайния океан на страстта се къпят. Единствената истина е любовта. Шепни сърцето ми в този тон на телата. Времето спия, за да ни види. Тайно превземаш мечтите, най-смелите, най-диви. В обятията ти забравени са граници меркантилни. Да обичаш да намериш щастие в щастието на другия. В този съюз нашата съдба се преплита като нишки на бълтерия. Създаваме свят, илюзорен само наш, където слезите падат в еротичен сладък плаж. Любовта е единствената сила, която може да ни спаси в този лабиринт от чувства. Надеждата ни се разрасна без да се изгуби. Загадките на вселената шепот разгадани, преплетени крила желанията ни са омагьосани. Всяко нещо е свързано, всяко друго нещо казва мъдростта в този съюз. Веселени се свят в безкрайна близост. Животът не е отпусна, граници прескача. В прегръдката ни истината се разкрива, без да се мачка. Животът е кратък, обичай силно. Ми напомни съдбата в този миг. Вечността се ражда в нашата любовна палата. Външни въздействия не ни достигат, не ни трогват. Само ние двама в този танц се любоват. Любовта е по-силна от смъртта. Прошепва ехото в този съюз. Вечността е наша, без никакво съмнение. Правата ни морала за общото ни благо. В страстния ни съюз намериха си място свято. Любовта е единствената религия.